Къде? Ето го. Ето го. Какво им прави? Интересно. И защо продължават сега тук да го бият? Защо продължават да го бият? И понеже знаят, че това не е редовно и не е законно. И в момента, когато видяха, че ги снимаме, двама, от които единия тръгна към камерата. Вярно е, че аз съм и винаги ще бъда на страната на полицията. Но ето го тия двамата, от които единия посяга към камерата и удра камерата. И я свалят долу. И добре, че работи камерата. Защото добре знаят, че това е, защото както на времето, когато ги снимах, без да искам, се направих на оператор. Тогава беше Красимир Петров, шеф на Софийското. Привикахме в една от стаите на Радисън. И добре, че касетата ми беше на друга система, та не можа да тръгне, показва се такова, чернилка. Чернилка ръгнаха един магнитофон, но камерата беше на друга система, супер ВХС, а те на ВХС магнитофон ръгнаха там, та се показа нищо, иначе щяха да изтрият камерата, където имаше снима как бият беззащитните хора.